хора, сега ще ви кажа, аз съм ви показвал, но този път ще се опитам да се справя по-добре на Майнкрафт. Това. Нали го знаете? Така. Един диамант. Пак. Питаме още един. Искам 2 диаманта. Не, пак ти бъде. Сега ще опитаме Roblox. Трябва да го натискаме. Така. Някакво месце съм аз. Пробваме. И сега да пробваме нещо, например, не знам с това. То нищо не става. Не, нищо не става. Запробваме друго, защото това въобще не става. Пробваме това, така. What? Не знам това. Но това беше и дайте лайк и се абонирайте.